Хабиби! Хабиби, отивай там и си говори, моля те се. Аз съм не участвам. Моля те. Вие Хабиби, Да? да нямате някаква лекция тук. Не. Излез. Моля те се, излез първо се представи, кажи кой си. Кажи кой си. Това е... Много е хубаво тук, Хабиби. Да, кажи първо кой си. Ах, неговата майка. Кажи първо кой си. Кажи кой си. Да го ебам и снега. Да, кажи. Дето Хабиби ме посрещна. Гледай тук. Неговата майка. Много сняг, Хабиби. Ами сняг е тук в България така. Сняг през Затрупа ми хамилата. И понеже няма аларма, докато я намеря, Хабиби, 20 коли изрових в снега. Хабиби. Каква е тая ламарина, Хабиби? Чиста мед, Хабиби. Моля ти се, махни се от тук. Да. Ще пробуда с химикалката, ще убия, разбираш. Махни се от В сърцето ли, Хабиби? Не, където иде. Махни се, отиди там и си говори това. Калима, шаптиде. Калима! Хубав стол, Хабиби. Твой ли е? Искаш я? Аз съм. От кога те карам да се представиш? Представи се. От кога, Хабиби? От преди малко. Хабиби. Давай. Аз съм Ибн Ал Хамил. Внук на великия Ибн Ал Овца. И син на баща си Ибн Ал Коза. И майка си Ибна Ал Катър. Хабиби. Това с майка ми е срамна история, Хабиби. Айде, моля ти се, не разказвай. Махни се, бе, тук. Ама от нея наследих един голям магаришки будил. Имам и един братовчет, който се казва Ибн Ал Дакел. Той да ти каже голем буклук. Дай да не говорим за това. Искам позитивен да си днес. Да, Хабиби. Да? Моя първи братовчет Да? си мислеше, че името е много тъпо и реши да се прекръсти на Ибн Ал Ротвайлер. Пробва и това му беше последното Ибн. Много хора ме питат какво прави аз тук в България посред зима. Да, какво правиш? Кажи. Сега ще ви кажа, Хабиби. Какво правиш тук в България? Бягам. Как бягаш, бе? Комшията ме хвана на кълъп с неговия харем. Хубав харем беше, Хабиби. Да. 11 лъскави хамили. Най-хубавата хамила се казваше Ками. Усетих, че сърце и слабини не ми дава да оставя хамилата Ками на комшията и реших да избягам с нея в България. Какво? Реших да избягам с нея в България. И? И тогава моите един болюк смахнати незаконни деца дойдеха всичките деца и ми казаха в един глас: тате, ти си голем буклук. И... Защо така ти говорят децата? Не знам. Твоите деца ти викат: тате, ти си голем буклук. Да, аз съм такъв. Твоите деца? Да. В един глас? Да. Колко деца имаш? 11, Хабиби. 11 деца ти викат: тате, ти си голем буклук. И друго какво ти каза? храня. Моля? Вика: тате,
вземи ни с теб. А. Викам, така и казах, викам, Какво? Защо им казваш така? не може всички. Ще взема само една дъщеря. Голема красавица. Тази, викам, ще взема тази, хабеби, която изтанцува най-кръшния кючек. Защото няма друг начин да взема общежитие в Студентски град. И сега, хабеби, Чакай, бе. Ти искаш да кажеш, че си дошъл да живееш на общежитие в Студентски град. да. И за да вземеш общежитие, някой трябва да играе кючек. Да. Това не е вярно. А как ще не е вярно, хабеби? Не е. Сега ще покажа как тази моя дъщеря, Стела Ибн Машала, танцува моя турбохит Хамила. Ай, гледай какви боски има. Чакай. Престани, бе! Престани! Това е дъщеря ти. Да, Като е дъщеря ти, какви боски, какви глупости. ма тя от първия брак на жена ми. Няма хабебе. значение първия брак. Това е дъщеря ти. Но синовена, За хабеби. какво извади? Не дей пипай там. Сега, искаш ли ти да пипнеш, хабеби? Не искам да пипам там. Хамила, спиш ли добре? Искаш ли ме Абе, срамите? Лигио. Наплюй ме поне по дяволите. Обичам тебе, искам Ибн. Хамила, спиш ли добре? Какво правиш Искаш в ли момента, бе? ме срамлите? Какво ми прави вие на мен? Наплюй ме поне Ти пееш по с Стел, танцува дяволите. кючеци на твоите песни. Обичам тебе. Мен ли? Искам Ибн. Остави я! Стела, тръгвай! Остави! Не дай ходи след нея! Хабебе, неговата майка. Значи, уважаеми, като тръгнахме за България, гледам край пътя, ни махат 4 бежанци. Какви бежанци, бе? Черни, Черни бежанци. брадясали, Брадясали. окаяни, Окаяни. смачкани. Смачкани. Животът направо им е Ибн Ебан. Гледам ги и питам, момчета, за къде сте, бе? Къде да ви метна с Хамилата? А те викат, ако може до Герена, разбрали сме с Делио Роси да играем в Левски, хабеби. Това не са били бежанци, бе, това са футболисти. Викам, Футболисти. Делио Роси е треньор на Левски. да, Иначе не са бежанци. Неговата майка. Първата нощ, господа, спахме в самото село в пустинята. Пълно с извратени хора, хабеби. Така ли? Любеха се само с жените си. Много извратени. Питах ги, защо похабявате тези хубави хамили? А те ми викат, какво сме се разбрали? Хамилите само ги миришем. Хабиби, като продължихме към България, се наложи да разчистим пътя край една суха река. Бежанците запретнаха. Не са бежанци, футболисти са. Така ли? Да. Запретнаха ръкави, но аз им викам, не! Не местете онзи камък,
че ми е мъчно. Тука направих сефтето. После извиках, не дейте да сечете и онова дърво, че там стоеше майка ми и гледаше. Хабибе, Кой седеше там? майка ме, Майка ти или майка и? майка е. А майка и. Майка е гледаше. Тя и майка дойде след това. И каза, кривоглед съм, Хабиби. Не виждам добре. Искам да ти кажа. Значи там до дървото седеше майка й. Така ли, Хабиби? Да, така каза ти. Да. И после дойде майка. Майка й, не майка ти. И майка и дойде. Значи, те ме питаха, Хабиби, как така гледаше? И нищо не ти каза. Викам, не ми каза. Само помаха с опашка и ме наплю. Хабиби, в България има много приятели. Например, Слави Трифонов. И му зъннах и му казах онзи ден, Слави, да знаеш, че моята Хамила може да носи до 300 кг при 40 градуса жега. И той попита и вика, за какво ми казваш това? Викам да знаеш за август, като тръгнеш да се изнасиш.